Аз съм Ади Гюзелева. И още нещо за удоволствията в живота. За виното, за чашата, която може да е просто навик или да е магия. Много често хората се питаме, алкохолът вреден ли е? Има 100 000 изследвания. Някои са за, някои са против. Виното, алкохол ли е също така? Лошо ли е да пием по една чаша на ден? Вече влизаме в друга посока ли? Или просто се наслаждаваме на момента? Една чаша всеки ден вредно ли е? Или пък е в графата удоволствие? Разбира се, ако е с мярка всичко, влизаме в магията и в удоволствието, и в споделянето, и в изживяването на тази чаша и на тази течност, която не е алкохол. Виното е много повече. Ако, разбира се, без мярка, както с всичко, влизаме вече в графа спирам да живея и се самонаранявам, може би. Но виното наистина, за мен поне, е култура. То даже понякога във Франция особено, примерно, или в Италия, влиза в графата храна. Виното е изживяване, виното е традиция, култура, виното е земя, слънце, дъжд. Виното са ръцете на хората, които са го произвели през цялата година, в различните сезони. Лозята се гледат, те се следят. На тях им се дава живот, любов на тези ръце, които след това пък ще го произведат и ще го превърнат в този еликсир. И когато отпиеш от този еликсир, все едно вкусваш от живота. И идеята е да споделиш този еликсир, този живот със себе си или с някой друг. Да отпиеш и да вкусиш от живота. Става дума също да забавиш и да забравиш времето. Тук говорим не за медицински ползи, а за човешки ползи. Наистина за ползи на душата и на момента. И в този ред на мисли още нещо за специалните поводи. Колко често казваме, тази бутилка я държа за специален повод. За сватбата на децата ми, за моята сватба, за победа някаква, за повишение, за някакъв специален повод. А защо тези специални поводи да не им премахнем тази тежест, която им даваме и да ги направим тук и сега, в този момент? Ти, който гледаш, сам със себе си, прибираш се в къщи, имал си хубав ден. Или си имал тежък ден, имаш някаква лична победа. Защо да не отвориш онази бутилка, която чака там в шкафа да отлежи? Сега е моментът. Сега е моментът, както казват и да си носим новите дрехи. Сега е моментът за онази бутилка да споделиш този момент с любимия човек, с приятели, с които не си се виждал отдавна. На залез слънце. Този момент на балкона, на вятъра, който минава през тебе, на лястовиците, които летят. Сега е моментът, защото сме живи тук и сега. Така че не е ли специален този момент, който е всеки един момент от живота ни, който ние решим да го направим специален, защото ние сме креативната и творческа сила в този свят. Така че онази бутилка, която я държите там, отворете я сега. Няма по-специален момент. В крайна сметка, животът не е в големите празници, животът е в малките глътки вино и животът е направен да бъде споделен. Защо не именно с една хубава специална бутилка? Вреден алкохол или полезно вино? Много зависи дали пием за да забравим или дали пием за да създадем момент, живот, красота и споделеност. На здраве с онази специална бутилка. И не забравяйте да се абонирате в канала Jagged Little Pill. Чао от мен!